Преминаваме към последния въпрос към господин Караджов, който е от народния представител Зарко Маринов относно завършване на строителството на път 3-86-11 Белица за граждан от километър 10 плюс 430 до километър 18 плюс 0 на територията на област Пловдив. Заповядайте, господин Маринов. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин вицепремиер, на 4 декември 2018 година Агенция Пътна инфраструктура е сключила договор за проучвателно-проектантски работи и строителство на път 3-86-11 Белица за граждан от километър 10 плюс 430 до километър 18 плюс 30 на територията на област Пловдив с ИСА 2000 ЕООД. Строително-монтажните работи са стартирали през 2020 година, но са били спрени, тъй като в сила са влезли нови изисквания за изпълнение на пътните настилки с промени в наредбата за проектиране на пътища от 2018 година. На участъка до момента е положена прошено-каменна настилка, изградени са укрепителни съоръжения, тръбни водостоци, обрушени са скатове. За изпълнение останало полагането на асфалтова настилка, хоризонтална маркировка, ремонт на мостови съоръжения, монтиране на пътни знаци и ограничителни системи. На 5 октомври 2021 година служебният министър на регионалното развитие и благоустройството, архитект Виолета Комитова, на среща с представители на местната общност заявява, че ще се положат всички усилия да се завърши пътят за граждан Белица и че веднага ще стартира работата по обществената поръчка за довършването му. В проектопрограмата за ремонт на пътища в област Смолян за 2022 година на Агенция Пътна инфраструктура, която е опубликувана на сайта на Министерството, не е предвидено строителство на тази пътна отсечка. Въпросът ми към вас, господин заместник министър-председател, е ще бъде ли възложено довършването на строителството на път 3-86-11 Белица за граждан на територията на област Смолян, на област Пловдив и кога ще бъде възложено, както и предвидени ли са средства за това в проекто бюджета на АПИ за 2022 година. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Маринов. Заповядайте за отговор, господин Караджов. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Маринов, както ви отбелязвате в преамбюла на вашия въпрос, строителството на обекта път 3-86-11 Белица за граждан от километър 10 до километър 18 е заложено в инвестиционната програма ново строителство на Агенция Пътна инфраструктура за 2021 година и за 2022 година. Това е преходен проект, затова не го намирате в тези нови предложения за нови основни и текущи ремонти. АПИ планира приключване на строителните дейности на участъка през топлия сезон на тази година, т.е. до септември 2022 година. Изпълнените до момента строително-монтажни работи са до ниво пътна основа. Предстои ремонтът на мостовите съоръжения, основно изпълнение на асфалтовите настилки, постоянна организация на движението и съпътстващите довършителни работи. В хода на изпълнението на договора възникна необходимост от изпълнение на строително-монтажни работи, които не са предвидени в стойността на договора поради спецификата на планинския терен, различните геоморфоложки особености на съществуващите скални откоси и други технически обстоятелства. Поради това бе необходимо осъществяването на допълнителни дейности, които изискват и допълнителен финансов ресурс, с който надвишава стойността на договора. Предприети са действия по оптимизация на проектната разработка и за своевременно завършване на обекта. За изграждането на 7,57 км отсечка от третокласния път 3-86-11 има сключени и действащи към момента следните договори. Изпълнител за проектиране и строително-монтажни работи ИСА 2000 ЕООД и строителен надзор с Планинвест Пловдив ЕООД. На 12 октомври миналата година в Агенция Пътна инфраструктура, за съжаление, е постъпило предложение
от страна на изпълнителя на строително-монтажните работи ИСА 2000 ЕОД за прекратяване на договора, заради което агенцията разглежда законоустановените възможности за възлагане на обществена поръчка и или допълнително възлагане на договора за строителство за довършване на участъка в най-кратки срокове. Поради факта, че финансовият ресурс по договора с настоящия изпълнител е изчерпан и не е възможно да се покрие същественото завършване на обекта в пълен обем. Благодаря. Благодаря ви, господин Караджов. Заповядайте за реплика. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин вицепремиер, надявам се наистина тази година строителството на тази пътна отсечка да бъде завършено предвид на две неща. През 1961 година пътя е бил прокарван с доброволен труд на село Загражден и всеки един жител там е полагал по 100 дни доброволен труд. През 1972 година обаче тогавашните управляващи, бившата комунистическа партия, изгражда един ловен резерват Кормисош, слага бариери от двете страни на въпросът е, че тогава са ги сложили. Да. Та въпросът е, когато са сложили тези бариери, не са могли да минават хората. От 1990 година обаче до сега са минали 30 години и въпросните жители на село Загражден наистина отново са дискриминирани. Затова се надявам, което е довело до обезлюдяване на целия район, там е било община, а сега в самото село живее 350 души. Така че, за да спрем обезлюдяването и да не намалява така драстично населението в този планински регион, наистина трябва да бъде завършен пътя, за да може да тръгне и развитието на региона, което може да се каже, че има голям потенциал за развитие, особено в областта на туризма. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Маринов. А за дуплика, господин вицепремиер. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Маринов, съвсем кратка дуплика. През 2021 година, и ние сме разговаряли с вас по този въпрос, сме свидетели на много сериозно нарастване на цените на строителните материали. Ето защо поръчки, които са били спечелени и договорирани преди началото на 2021, в края на годината вече фирмите започнаха да се отказват от тях, тъй като калкулираната от тях печалба вече не стигаше, за да се покрият дори разходите за изпълнение на тези обекти. Това е едно от затрудненията на този процес, за който, за съжаление, нито мога да кажа, че някой от ръководството на АПИ, нито изпълнителят носи вина. И за това и в отговора ми казах, търсим спешен порядък да или да се анексира този договор, или да се обяви много спешно друга поръчка за довършването на пътя в рамките на тази година. Благодаря.